Здравейте от мен, аз съм Жокера, но хора днес нещо се бъгна Майнкрафт и сега не мога да влезна и затова няма да играем, сега ще поговорим малко с вас. Ако искате да направим фанелки, глупости, там с нашото лого и така, само искаме лайкове и абониране, хора, защото ако имаме на 10 лайка, YouTube може кажи пари да ни да още един сайт там, дето нишалки изкачва клиповете. Затова искаме да станат над 1000 лайка. Сега, примерно, 9-10 клипа. Сега Коледа, примерно. И там, ако дадете поне по 40 лайка на всеки един. 9. По 40 и прави 200 лайка. Още и те ще се трупат, хора. И за това много ви се молим, пишете, ако искате бузи, някакви там работи, някакви държатели, глупости, наши скинове в Майнкрафт. Извинявам се, нито заеквам, защото се притеснявам, нали? Защото той Шалън Хекс сега, ви сте големи фенове на него, ама той само качва GTA 5, има CSGO ни играй, има The Forest ни играй, има още колко, има Far Cry ни играй само Mad Max, CSGO ни цъка изобщо, мразя Minecraft играй и GTA, сменете ги 3 игри, ама не можем да ви стримаме. Аз снимам на CSGO, на Minecraft, на CS1.6, на Dragon Nest. Аз ще вдигна, защото там са по-висок ранг. На The Forest ми ги само 5 игри. И ако не са абонирате там с 50-60 лайка, ето ви ги пусте, ето ни ги на нас новите компютри, ето ни ги новите монитори, мишки, клавиатури, всичко. Хора, моля ви, даже аз може да си купя Nvidia GeForce, да направя unboxing на нея, ама още не е сигурно. Така че, моля ви, дайте лайк за клипа там. Даже той сложи скайповете ни, той игра от майка си, аз от моя имам, от майка ми даже, защото сега комповете, ако ви кажа колко ми е видеокартата и процесора, хора, сега ще паднете. Чакайте само. Свойството имаме. Ето я. Процесора ми Intel Air Pentium R CPU 3560M 2.40 GXZ 2.40 пак GXZ. Инсталирана памет 2 гигабайта, от тях използваеми само 2 и 3 гигабайта имам. Системата ми е 32 битова операционна система, процесор базиран на X64. Име Lenovo, пълно име на компютъра Word и работна група Workshop, а пък Windows е Windows.1 Pro. Системата ми е там Microsoft Corporation, там 2013, всички права са запазени от там. И глупости, хора, просто искам само да имам Nvidia GeForce, Intel Core i7, който е най-хубавия процесор, тая новата Nvidia. Искам и си, хора, ама ако дадете лайк, ви ще имате бусти. Ви ще говорите с нас. Ние ще снимаме ключата, ще ги качваме навсякъде. Колкото повече лайка давате, толкова по-добре за вас, защото ви ще имате ключата. Добре, сега ще му дам думата, той да каже нещо. Дай, ти си. Да, хора, прав е. И на мене
Супер Марио или Майнкрафт, дето искат 2-3 RAM, дето искат Windows XP. Сме с най-добрите. Ама искат самата игра, искат 2 RAM. А пък аз имам 6 и как ще заби. И CSGO ми забиват, то CSGO 7. Там вече там за Windows деца 7 там. Не Windows тото е вече там заради цето, ама аз го изправих хора. Рамайка ми, ето, вика ми, цето ти пълно, не цето е хора, не цето. Това е или процесор, или видеокарта, някой да ни предложи. Обещавам ви, ще ги купим хора, ако дадете лайкове. Ще имате панели, дискове, мискове, всичко, шапки, всичко, както на Shadowhex. Точно държатели, всичко ще имате. Ама, да. Да, той цяла нощ, само на компютъра цъка GTA. И ко толкова GTA? Аз я имам, сега ще ви кажа, хубавото е, още пич нямам камера. Ето и аз я имам. И аз имам плазма вкъщи Philips. И аз съм един играч с един приятел на Xbox-а, му там онлайн, там GTA 5. Ама не са вкъм, нали? Сега на какво си говорим, нали? Ако искате да имате това, не е ли буски, муски, всичко, панталони, всичко с нашите работи, само ни дайте лайкове, само трябва да направим групи, мрупки и такива глупости. Можем после да порем с Dragon, CSGO, стримове, Minecraft, всичко. Може даже да си купим премиум акаунти на Minecraft и това да снимаме. Няма значение, само искаме лайкове. Добре, това беше от нас. Клипа заради това, което обяснявахме да се провали, но нищо искахме да ви го кажем. Затова клипа ще го кръстим на... Сега, той Рай ще го измислиме. Чао от мене. Bye.